добре дошли в канала ми! Истина е! Има мърч! Супер много се вълнувам да споделя с вас новината, че вече имам свои тениски. От известно време ми беше малка мечта да създам свои тениски и сега се радвам, че успях да я осъществя, вече е факт. И пред мен стоят 4-те дизайна, които създадох. Знаете колко много обичам белите тениски, знаете, че ги нося с абсолютно всичко. Отдавна са мой фаворит, така че с тази идея тръгнах. Исках тениските да са бели и да са много свежи, да могат да се носят с много неща. Затова и дизайните, които създадох, са по-изчистени. Мисля, че отговарят точно на моя стил. Обичам да нося точно такива тениски. И се радвам, че цялата идея, която имах в главата си, успях да я пресъздам върху тениските. Преди да започна да правя дизайните, знаех, че искам да има нещо с Queen of Vacations, разбира се, защото така се пише в Instagram, кралица на ваканциите. Мисля, че ме описва по най-добрия начин. След това си бях решила, че искам да има нещо с еднорози. Даже Unicorn Squad, оттам тръгна цялата идея за тениската, която ще видите след малко. И третото нещо, което исках да имам задължително, това е тениска с лимони. Не знам дали сте забелязали, но харесвам лимоните, харесвам всякакви принтове с лимони, рокли, гъщеризони. Имам много неща и обичам да ги нося много със свежи за лятото и точно за това бях решила, че задължително ще има един дизайн, който да е с лимони, но всъщност първия дизайн, който създадох, беше този с еднорога. Както ви казах, имах идея за надписа, той да бъде Unicorn Squad. Нямах идея точно какво да представлява еднорога, а за самия дизайн идеята ми беше тотално различна. Не знам дали си спомняте моята тениска с Hello Kitty, която всички толкова много харесваме. Мислех да направя нещо подобно, така че всички ние да имаме еднакви тениски, защото знам колко много я харесвате. Обаче не успях да го доизмисля този дизайн, не успях да го харесам някакси. И просто изведнъж, както бях на плажа, ми хрумна идея и тотално го преобразих. Зачеркнах онзи дизайн и просто от някъде отгоре ми дойде идеята и го надрасках на едно приложение на телефона. Просто направих всички тези неща, наслагах ги и след това се обърнах към дизайнерката и я помолих да го направи по този начин, така че да изглежда добре. И тя на 100% пресъздаде идеята ми, направи тениската просто перфектна. Мисля, че е подходяща както за по-малки, така и за по-големи. Аз си я нося със страхотен кеф. Хората ми задават въпроси откъде е тениската и аз супер много се радвам, защото дизайна е мой! И е много готино, когато те попитат откъде е тази тениска. Цветовете са точно моите и ги харесвам супер много. Абсолютно всичко в този дизайн ми харесва адски много и се радвам, че всъщност промених идеята си и ми хрумна това нещо, защото това съм аз в тениска. Следващата ми идея и задължителен надпис, който исках да има на тениска, това е Queen of Vacations, името ми в Instagram. За много от вас всъщност съм позната така. И затова беше задължително за мен да имам такава тениска. Минах през какви ли не дизайни, какво ли не си представях. Представях си на колажи от снимки, представях си самолетчета, куфърчета, какво ли още не. Просто не можех да го измисля, не можех и не можех и не можех. Затова реших да премина към лимоните, които всъщност са много, много семпли, много изчистени. И аз всъщност харесвам такива тениски много, защото се съчетават лесно с абсолютно всичко. Дори не се изисква толкова да се съобразявате с цветовете, защото жълтото не е чак толкова изискващ цвят и би могъл да се съчетае добре с много други цветове. Така че единственото, което трябваше да измисля за тази тениска е надписа. Също минах през няколко идеи, но доста бързо ми хрумна идеята за Sweet Enough или достатъчно сладък. Мисля, че надписа е много готин, леко закачлив и особено с лимончетата тук. Просто много си харесвам тази тениска, макар и да е малко по-изчистена и по-различна от тази с еднорога. Наистина има нещо в нея, което ми е много любимо и може да се съчетава с пули, панталонки, дори с топчета да си я представям. Ако има една тениска от 4-те, които създадох, която си представям с токчета, това е тази. Тъй като вече лятото беше напреднало, аз все още не бях измислила дизайн с кралица на ваканциите. Реших, че трябва да измисля нещо тотално различно и за сега да не пускам
Крализа на ваканциите. И в този момент се сетих отново за тениската с Hello Kitty, която е Hello Kitty Gang. И се хванах за Генг и исках да има нещо с него. Затова започнах да мисля за някаква русалка, но не си я представях точно като стандартната Ариел малката русалка, а някаква по-секси и малко по-лоша русалка. Затова всъщност ето тази открих в интернет, открих нейн силует всъщност и реших, че тя ще бъде от брокат, без значение какъв цвят, просто това си бях наумила. Колебаях се между тюркуазено, лилаво и това синьо. И в крайна сметка се допитах до няколко приятелки и всички те казаха синята. Надписа си беше решен, че ще бъде Wanna Be In My Gang, защото, както казах, исках да има нещо с генг. И този дизайн също много ми харесва как се получи, макар и да е най-изчистен от четирите. Просто е тениска, която може да се носи абсолютно навсякъде. Супер загадъчно бих казала, че е много мъничко и трябва да се загледа човек, за да прочете какво пише на нея. За нейното съчетаване си представям панталонки като тези, с които съм в момента и просто да я вържа ето тук в единия край. Ще стои много свежо. Това е тениска за момичетата на моята възраст горе-долу, поне аз това си представям, такива хора да я носят. И стигаме до последния дизайн, който всъщност е един от най-любимите ми и това е най-накрая Queen of Vacations, кралица на ваканциите. Както вече споменах, ми беше наистина трудно да измисля този дизайн, затова пуснах другите три тениски без тази, все още не я бях измислила. И същата вечер, когато пуснах тениските, всъщност ми хрумна идеята за този дизайн. Супер много се ядосах, че не беше предходната вечер, за да мога да пусна всички тениски заедно, но просто изведнъж ме озари идеята, при мен става така. Виждам нещо, просто го визуализирам и трябва да го направя. В противен случай ще се побъркам. По някой път виждам такива обувки, например, и започвам да ходя по магазините и да търся точно такива обувки, каквито съм видяла в съзнанието си. Не ги намирам и се ядосвам супер много. Така че сега имах контрола да създам това нещо, което съм видяла и супер много се радвам. Дизайнерката, с която работим, е страхотна и много добре разбира идеите ми. Аз съм много детайлна и обяснявам. Просто правя абсолютно цялото нещо, така както искам да изглежда и след това тя го прави така, че да изглежда 10 пъти по-добре и да става да се сложи върху тениска, защото при мен е малко повече като скетч, отколкото като такъв завършен дизайн. Много мислех за градовете, които да сложа отдолу и реших да сложа Дубай, Лондон и Париж, защото са мои супер любими места. И на тази тениска вече реших да сложа и името си, защото много от вас ме попитаха защо на нито една тениска не пише името ми. Аз се притеснявах да сложа името си и мислех, че не е окей, макар че е мърч, се чудех дали някой ще си купи нещо с моето име. И супер много се радвам, че толкова от вас реагираха по този начин и ме попитаха защо няма името ми. И реших на тази тениска, която е най-много мен, може би от всичките, най-вече заради надписа, реших да сложа отдолу и името ми. И се получи много готино, много свежо и наистина много си харесвам тази тениска и ми харесва това, че мога да я нося с сламена шапка, мога да я нося с шапка с козирка, мога да я нося с диадема, лента. Въобще може да се носи по всякакви начини, във всякакви стилове може да се съчетава. Наистина много се радвам за дизайните, които създадох, защото олицетворяват точно мен и нещата, които харесвам. И най-вече това, че могат да се съчетават с много неща. Както знаете, винаги, когато съм правила видео, свързано с мода, съм ви споделяла, че търся неща, които могат да се носят с абсолютно всичко и неща, които могат да останат задълго в гардероба ми и мога да ги нарека класически модели. Сега всъщност да поговорим малко повече и за самите тениски, за материя и така нататък. Материята на всички тениски е 100% памук. Нещо средно е плътността им, не е от най-тънките, но не и от тези супер плътни, дебели тениски, които в някои случаи са добре, но сега, примерно през лятото, на мен би ми било доста топло с такава, така че се радвам, че има тази материя, която е нещо по средата и е много удобна. Всички тениски ще откриете в няколко различни цвята, така че според вашите желания да можете да изберете. Има бяла, черна и розова, като еднорогът го има и в синьо, защото стана всъщност доста добре на синфон. Аз се чудех дали искам
тениските ми да ги има в синьо, но си говорих тогава и с мама, допитах се дори до нея, общо взето се допитвах до приятели, до близки, така че да не е само моето мнение. И тя ми каза, че ще стои готино според нея на бяло, розово и синьо и точно тези цветове сложих. На синьо, между другото, този дизайн изпъква супер много, на розово стои много сладко и разбира се, моите любими бели тениски, моите всичките са бели, така си ги избрах, но има за предпочитанията на абсолютно всеки. Тази стои много готино и на черен вариант също, много ми харесва, на розово, въобще... Супер цветове са и много се вълнувам. Наистина се надявам тениските да ви харесат и задължително, ако си поръчате, искам да ми изпратите снимки и да ви видя с тениските, защото ще бъда... Не мога да ви опиша колко щастлива. Това, което пропуснах да спомена е, че тениските са в колаборация с Sunday Habit. Доверих се на тях, защото всички правят тениските си при тях, всички правят мърча си при тях. Не само тениските, правят още много други неща и вече знаят процеса, знаят материите, знаят абсолютно всичко. Исках да работя с някой, който знае какво прави и наистина резултата мисля, че е страхотен. Направихме всъщност и две шапки, които за съжаление в момента нямам в себе си, за да ви ги покажа, но ще ви покажа снимки веднага, щом са готови. Разбира се, надписа на шапките е Queen of Vacations, добавих и две звездички. Едната шапка е розова, а другата е в светъл ментов цвят. И двата надписа са брокатени. Розов брокат, не какъв да е. Благодаря ви, че сте толкова мили, толкова сладки съобщения ми изпращахте, подкрепяте ме, въобще наистина много-много ви благодаря. Надявам се, че това видео ви е харесало, надявам се, че тениските ви харесват, надявам се, че всичко ще ви хареса. Не забравяйте да ми изпратите снимки, ако си поръчате тениските. Можете да харесате това видео и да се абонирате за канала ми. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!